Здравейте, днес е 24 юни и снимам първият си летен дейли влог и през лятото ще правя повече такива. Плановете ми са, че ще ходя на басейн. Тръгваме от нас. Ето както виждате, това е пояс Донат, само дето съм го обърнала наобратно. Отзад е макарона, а това е плажната ми чанта. След малко си тръгваме, чакаме да дойдат да ни вземат. Искаш ли да участвам в влога? Да, беше много яко. Ето ги нещата. Ето е пирамидата.
Докато чакаме да ни вземат, реших да направя едно кратко съобщение. Първо, хората ни зяпат. Второ, когато снимах, беше много шумно и нямаше как да говоря. С това може би ще правя voice-over. Не казали си толкова лепти за мен. Ето, нека да... Вече сме в колата и тръгнахме. Сега сме на центъра и може да направя кратък лайв чат и ще снимам във влога лайв чата. Кажи здрасти, тате. Кажи здрасти. Здрасти. Ако питате, аз съм в работата на майка ми в момента и тук има Wi-Fi, така че ще направя лайв чат. Так му започнах лайв чата и вече сме 10, даже 11. Благодаря за сърцата. One hour later. Тръгваме си от центъра и след малко се прибирам. Снимам. Включвам се отново, за да ви кажа, че допреди малко бях навън и снимах. След малко ще вечерям, смятам да обработя влога от днес и после ще си лягам. С това свършва и днешният дейли влог. Надявам се да ви е харесал и ако искате да правя още летни дейли влогове, напишете в коментарите. И това беше всичко от мен за днес. Ще се видим в следващото ми видео. Чао!